Ивет, страхотен дом на леката атлетика. Какво мислиш за всичко това, което виждаш тук? Мисля, че атлетиката и българския спорт имат едно прекрасно бъдеще, съдейки по този нов дом, който имаме от днес. Ние си спомняме в какво състояние беше тази зала, когато затвори преди вече близо 8, 6, 7 години поне. Затова съм много щастлива и много горда днес и много, много мотивирана. Ти знаеш най-добре, може би, през зимата как тренирате. Разкажи ни малко за това какво облекчение ще бъде за вас, спортистите, да бъдете тук. Това ще бъде огромно облекчение. Ще бъде облекчение за всички детски клубове в България, в София, които няма къде да тренират през зимата, защото имаше до сега само една закрита писта на стадион Васил Левски и всички деца трябваше да тренират там. Това беше огромен проблем. Какво да очакваме от теб в личен план сега? Какво ти предстои? От мен в момента ми предстои много работа, много тежки тренировки. Имам намерение да участвам през зимния сезон, да направя няколко старта и след това летния сезон започва от май до септември, така че се надявам да очаквате само най-доброто от мен, както винаги до сега. Залата е направена по най-модерните стандарти. Вече имаме самочувствието на една страна, която има зала и то една страхотна зала за подготовка, така че силно вярвам, че и резултатите след това ще бъдат много положителни. Теб ще можем ли да те видим тук да водиш зимната си подготовка? Да, предполагам, че ще има един период, в който ще бъдем тук. Смятам да стартирам зимата, ако всичко е наред и съм здрава. Много ми се скача в тая нова зала, тук са ми били първите състезания, така че мило ми е много. Очакваш ли толкова бързо да се направи залата, като знаеш и предишното и състояние, и сега като направиш разликата? Може би съм очаквала, тъй като вече години наред виждаме как работи Министерството на господин Кралев и че когато той каже нещо го изпълнява и то за отрицателно време, така че само едно огромно благодаря към държавата и към спортното министерство. Имаш ли конкретна цел за световно първенство като място или все още не мислиш толкова? Не обичам да ги планувам толкова рано, пък и не съм влезнала в състезателен режим, за да ви кажа горе-долу какъв резултат мога да очаквам. Така че пак се повтарям, нещата ще дойдат от само себе си.